9. Вие сте с Добро утро, Европа. Аз съм Ани Балджиян. Следват новините. Започва зимната сесия на 49-тото Народно събрание. Първото редовно заседание. Откриването му е в този час. Виждате и чувате химна. Така сега звучи и химна на Европа. Така ще бъде даден и старта на 49-тото Народно събрание. Виждате председателя на парламента Росен Желязков, който открива заседанието. Първото редовно заседание е това след коледната ваканция на депутатите. На тържественото откриване очакваме да чуем и декларациите на парламентарните групи с изявления и приоритети за новият политически сезон. В проектопрограмата за двете пленарни заседания през днешния и утрешният ден е включено първо четене на измененията в Закона за закрила и развитие на културата и промени в постоянните комисии, предвидено е изслушване на председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране заради поскъпването на водата, а в петък ще има и блицконтрол, на който ще участват премиера Николай Денков и вице-премиера Мария Габриел, като очакваме да започне и лидерската среща, която трябва да обсъди как ще протече ротацията на политическите сили и как ще бъдат разпределени квотите в регулаторите. Ще ви запозная с проект на програма за работа на Народното събрание за 11 и 12. Имаме готовност да се върнем в парламента при ексклузивни новини.